свещовли, здравейте демократи, здравейте реформатори! Сигурен съм, че на 1 ноември Свищов ще има своят нов стар кмет и той ще се казва господин Станислав Владов. От вас зависи, от вашите приятели, от вашите познати, от вашите роднини, от вашите съграждани. И аз съм убеден, че всеки един от вас в неделя ще направи усилията и ще се обади на поне още 11 свои такива приятели и съграждани, които да гласуват за господин Благов. Аз се сещам поне за 3 причини, поради които господин Благов трябва да продължи да бъде силният кмет, запомнящия се кмет на град Свищов. Първата причина е, че независимо кой управляваше, господин Благов през тези мандати успяваше да направи така, че в Свищов да има инвестиции, да пази малкия и средния бизнес, да направи така, че културата, образованието, творческата интелигенция да се развива и да се чувства тук в града на щастливеца като у дома си. Знам, че господин Благов е една от причините по оперативна програма Региони в растеж да направи така, че в следващия програмен период в града да влязат немалко милиони, мисля, че към 17, и от тях, поне той ми е обещал на мен лично, около 20%, т.е. 3 милиона и половина, ще отидат за малките населени места на общината. Защото тук виждам спечелили кметове от коалиция за Свищов на тези малки населени места и те, когато се върнат сега, тази вечер, утре, там трябва да кажат на хората, които живеят там, че господин Благов ще бъде кметът, който ще работи и за тях. И третата причина, кажете ми, аз поне не се сещам, от горното течение на река Дунав, говоря за българската граница, до мястото, в което Дунав, да речем, стига до Черно море, вие сещате ли се за друг дунавски, малък, общински център, за друг такъв град, който хората да живеят по-добре от Свищов? Аз поне не се сещам. Затова в неделя гласувайте за господин Благов с номер 11 и Свищов действително ще се живее по-добре. Победа!